Здравейте, вие сте с предаването MoneyBG, аз съм Петър Илиев. В днешния брой ще говорим с икономиста и депутат в Народното събрание Владислав Панев за бюджетната политика, мисията на Международния валутен фонд у нас и изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост с фокус върху енергетиката. Нова европейска екотакса ще трябва да плащат представителите на текстилния бранш. Идеята е да се намали въглеродния отпечатък от текстилната индустрия, която е един от най-големите замърсители. Как това ще се отрази на българския бизнес, ще чуем в интервюто на Борислав Петров с Невена Давидова, консултант в Българската асоциация Кръгов текстил. Започваме! Какви са тенденциите на пазара на имоти и какво се случва в сферата на кредитирането? Как изборът на застраховка или на пенсионен фонд могат да ни направят по-богати? Как да открием работещите алтернативи на традиционните инвестиции? Толкова много въпроси, а отговора ще намерите на едно място. На форума MoneyBG Лични финанси. Водещата бизнес медия на България организира събитие на живо, в което топ експерти ще коментират различните начини, по които можем да управляваме парите си по-добре. Датата е 10 април, а мястото – хотел Хаят София. Началният час е 9:30. Очакваме ви! Здравейте, господин Панев. В последните седмици много се говори както за бюджетната политика, повод за това стана и традиционната мисия на Международния валутен фонд у нас, която оценява състоянието на българската икономика и българския бюджет. Нека да кажем, че това не е нещо извънредно, а това е нещо, което се случва за всички държави през две години, в които са членки на Международния валутен фонд. И най-накрая дебатите много така заострени, с много тежки думи, упряха до плана за възстановяване и до енергетиката. Не само за атомната електроцентрала, а знаете и за плана, за проекта за либерализация на цените на електроенергията за граждани, които се пряко кореспондират с плана за възстановяване и устойчивост. Да започнем от общото към частното. Как вие оценявате състоянието на българската икономика в момента? В момента българската икономика е така понасещите от изключително бързото забавяне на икономическия растеж в Западна Европа. Знаете, че Германия, която се превръща в болния човек на Европа, е нашият най-голям търговски партньор. Виждаме подобно забавяне и в други западноевропейски държави. Така че виждаме статистиката, индустриалното производство спада, експорта спада, на България говоря. Оттам това няма как да не се пренесе и то се случва върху безработицата, икономическата активност и така. Вътрешното потребление е основният стълб на растеж на брутния вътрешен продукт, доколкото бюджета е експанзионистичен, което води до нарастване на доходите, на парите, с които разполагат хората. Да, между другото, има едно проучване на БНБ, което е за последното 3 месечие на миналата година, където казва, че доходите на населението средно са нараснали с 23,2%. Това е за всички, които се оплакват, че джобовете са им празни, а разходите са нараснали с 22%, т.е. имаме нетно обогатяване на населението, средностатистически, да, разбира се. Е. Като в България, да не забравяме, че средностатистически е като средностатистическото кюфте. Така, и като боба с наденица. Точно. Сега така. Причината за това, че ние можем да понесем такова повишаване на доходите, едно, че пазара на труда е в остър дефицит или поне беше доскоро, което означава, че работодателите трябва да повишават заплатите, за да имат все пак работна ръка. Другото е, трябва да отчетем десетилетията на доста стабилно ръководене на държавните финанси. Знаете къде бяхме 97-ма година, когато реално започна прехода в България, истинския период. Да. Дълг от 100% от брутния вътрешен продукт и така нататък, за да падне само за 15-та година до около 15%. Така че трябва да отчетем това. В момента наблюдаваме известен ръст, както на номиналния дълг, така и на този процент от брутния вътрешен продукт, но все още е на изключително здравословни нива. Като споменахте брутния вътрешен продукт, независимо, че го споменахте в съотношение, заради съотношението на дълга, моля ви да коментирате последните данни на НСИ, които показват, че ръста на брутния вътрешен продукт и
реалното му достижение, вярно е, че те са данни от последното тримесечие спрямо последното тримесечие на предходната година, в смисъл 23-та спрямо, не покриват очакванията, при които беше съставен бюджета за миналата година, и оттам се появиха, в това число и аз съм го коментирал, опасения, че освен критерия за инфлация, към който вече ще се върнем по-късно, няма да изпълним и критерия за дефицит спрямо БВП. Първо така е, последните няколко бюджета са доста оптимистично направени, както се вижда и от резултатите от тях, включително и бюджета за 2024 година. И нерядко съм коментирал това в телевизионните студия, включително по време на процедурата за приемане на този бюджет. Виждаме от изпълнението му за първите два месеца на тази година, че ръста на данъчните приходи е някъде 4,8% при заложени доста по-висок ръст. И това се дължи първо на забавянето на икономическата активност, което можеше да се очаква да се случи, тъй като, както казах, забавянето в Германия и други страни е очевидно за всички. Това не беше отчетено като рискове, между другото, в средносрочната бюджетна прогноза, които още като се внасяше бюджета, много хора посочиха като недостатък. Много хора, включително и аз съм го посочвал като недостатък. Така че първо очаквам по-ниски от заложените бюджетни приходи в бюджета за 2024 година, но, моля. Отново ли, защото и тая година беше така? Така, да. Тоест миналата. От друга страна, обаче има достатъчно пера и буфери в разходната част, така че те да бъдат компенсирани. Включително днес и вчера имаше дебат относно дивидента на Българския енергиен холдинг, който ще изплати към държавата през тази година, което е двояко, тъй като в един момент, нали, можем да имаме проблеми пък с стабилността на държавната енергетика, в крайна сметка. Буферите са най-вече от към капиталови разходи, това ще се види в края на годината, така че аз съм по-скоро оптимист, че 4% бюджетен дефицит за 2024 година няма да бъдат надвишени. Че толкова е 4% бюджетен дефицит, ние надхвърляме 3%. Да. Добре, по отношение, по-късно ще говорим и за енергетиката, но по отношение на този дивиденд, сигурно знаете и в бюджетна комисия вашите консултанти, които вие всички ползвате, сигурно са ви обръщали внимание, че има едно европейско изискване, което казва, че не можеш да взимаш дефицит от държавни предприятия в процент, в размер, който ги декапитализира. И този приход, който бъде отчетен, да не се окаже, че Европейската комисия, т.е. Евростат, няма да го признае на финансовия министър в пълен размер като приход. И тогава дефицита ще нарасне. Да оставим счетоводството на страна. По-сериозен е проблемът от това какво правим с държавната енергетика, при положение, че тази година още през март месец в работни дни цените на електроенергията са нулеви. Както днес се случи между 11 и 14 часа, днес имам предвид в четвъртък. Да. Което означава, че първо фонд сигурност на енергийната система ще постъпят много по-малко средства. Там те събират 5% от цената на тока от всеки производител. Обаче 5% от 0 е 0 в крайна сметка. И то ще бъде 0 през много по-широк период от време. И никакви математически модели не могат да ги направят повече от 0. Да. И нулева цена за по-дълги периоди за тази година означава, че нашите държавните предприятия енергийни ще работят на загуба през по-дълго време. И ние виждаме всъщност, че производството на енергия от ТЕЦ в момента е 6-700 мегавата, което е изключително ниско в сравнение с предишни години. Ако помните дебата миналия януари, беше дали ние сме в състояние да изпълним заложеното в плана за възстановяване, намаляване на емисиите от въглични тецове с 40% спрямо 2019 година през 2026. В момента за първите два месеца на годината намалението спрямо 2019 е 50%. Тоест ние сме го преизпълнили без да правим абсолютно нищо. Просто пазарните механизми са такива, че инвестициите в ВЕИ-та са изключително изгодни, и то не само в България. Тук става въпрос, че ВЕИ-тата и в Гърция, и в Румъния натискат целия пазар в региона надолу. Аз съм съгласен. Въпросът е, че хората, които са трудово ангажирани с всичките тея електропроизводителни мощности, в това число и те, които са в... Те не са мини, те, нали, са открити рудници и така нататък. И всички свързани с тях странични бизнеси, в един момент кой ще им плаща заплатите и откъде? Точно това е, че ние от преди 10 години трябваше да започнем да вземаме мерки по включително плана за справедлив
преход за преквалификация и така нататък, от които много закъсняхме всъщност. Той част от плана за възстановяване трябваше да бъде насочен за това. И виждаме вече резултатите. Контур Глобал, който спря февруари месец, освободи тази седмица около 150 работника. Така че тази вълна започва и тя ще задълбочава, доколкото тецовете са неконкурентоспособни. Да, много интересно. Между другото, че когато преди няколко месеца този въпрос се обсъждаше заради протестите на миньорите, като стана дума, че трябва да им се предложи друг поминък, айде така грубо да го кажем, с приблизително същия доход. Не може да им гарантираш, че ще получават същите високи доходи, като тези, които получават докато са на работа, активно на работа в дейностите, свързани с енергетика. Те всички, повечето от тях казаха, ама ние не искаме друг бизнес, не искаме да работим същото. Искат да работят, обаче конюнктурата е такава, че работят на изключително голяма загуба и бях правил сметки, че всъщност ако ТЕЦ Марица Изток 2 затвори, обаче продължава да плаща заплати на своите работници, то това ще бъде по-изгодно за държавата, отколкото ако работи. До такива абсурди сме стигнали. Ама нали се сещате, че при тая история, когато данъците, приходите от данъци не могат да покрият планираните, да се отделят допълнителни средства, данъкоплатците да плащат за това, че някой не може да се изкарва хляба по нормален начин, значи, някак това, си не върви. За това 2022 година, която беше златна година за енергетиката, трябваше да създадем такива буфери, такава възглавница, че сегашните времена, които бяха напълно очаквани, между другото, защото нали знаете как е на пазара на домати, когато една година е сушава и цената е висока, на следващата всеки съди домати и цената се срива. Да, точно така. Същото и с енергетиката. 22-а, като цената беше в космоса, всеки почна да инвестира в фотоволтаици, не говоря пак само за България, в целия свят беше така. И сега цената е нула. И какво правим, като нямаме възглавница? Нямаме, защото помощите за бизнеса, компенсациите бяха изключително големи. 200 лева на мегаватт час. И то за всички? За всички. И аз бях единственият депутат, който гласува против тези компенсации. И това не спирам да го припомням, да, когато говорим за състоянието на държавната енергетика. Защото ако компенсациите бяха както предишния период на 250 лева таван, тогава милиарди щяха да останат в държавната енергетика. Ама тук въпросът е... Те на практика бяха източени с неясна цел, тъй като най-големите бенефициенти са най-големите потребители. И това са Лукойл, Нефтохим, Бургас, който парадоксално в годината, в която реализира огромни извънредни печалби, плати по-малко корпоративен данък, отколкото получи компенсации от държавата. Е, нали всички се биха в гърдите, извинявам се, че го казвам по този начин, от сглобката, от управляващото мнозинство, нали, нека сме абсолютно коректни, че ние сега Лукойл ще му сложим читала на врата и ще видите той как ще се плати всичко към държавата. И плати някакви мижави пари, януари, февруари месец, след което вече е спрял вноса на руски петрол и повече нищо няма да плаща, тъй като дерогацията изтече. Добре, за какво тогава се напъвахме? Еми, е и за това. Защото такава не е да създаваме работа, шум в пространството и да се правим колко сме... То първоначалният план беше Лукойл да работи с руски петрол до края на 24-та година, защото видите ли иначе, тук ще цените на горивата ще станат по 5 лева на литър. Нищо такова не стана, въпреки че спря да работи с руски петрол. Е, работи с казахски петрол, който обаче казахстански, нали така е правилно да се каже, който обаче не е ясно колко е казахстански, колко е руски. Там, вероятно са се направили логистиката, но все пак има сателити. При положение, че всеки ден един танкер по 100 000 тона, мисля, че толкова беше пристанището, се разтоварва. Едва ли някой стои и го мери и взима проби, за да види дали нефта е казахстански или руски. При добро желание има и сателити и какво ли не да се следи откъде идва, по коя тръба даже стига до пристанището Новоросийск, примерно съответния петрол. Да, въпросът е дали се прави. Дали има контрол адекватен. Да, както и да е. Нека се върнем на едни други български реалности, които са данъчни и бюджетни. Към тях ни върна доклада на мисията на Международния валутен фонд, която преглеждаше икономическото и финансово състояние на страната. Аз като го прочетах, имам чувството, че четях докладите на Питър Стела. От времето... Не, ама гърк там, да не дава Господ да стигаме до там. Нали? Но тези доклади, които бяха 98-99, да. Що се докарахме до там?
Не сме се докарали до там, а както казах, съотношението и на дълга към брутния вътрешен продукт е съвсем здравословно, второто или третото най-ниско в Европа. Нашите данъци са ниски, бюджетният дефицит е в норма, макар че на мен ми се иска да бъде по-нисък и включително в силни за нашата икономика години да имаме или излишък, или поне да имаме балансиран бюджет. Сега най-големия проблем, който се отчита и от фонда, е неравенствата, които наистина са рекордни в България за цяла Европа. За мен е неравенствата, и това е един от изводите на фонда, един от начините за намаляването им е въвеждането на необлагаем минимум, защото ние сме единствената държава с плосък данък, която няма необлагаем минимум. Нали? При други държави с плосък данък има ли необлагаем минимум? Да, ама тогава данъка не е плосък. Плосък е за доходи над еди колко си лева или евро. Това няма значение. Иначе, нали, факт е, че те обръщат внимание на това, че по-високия бюджетен дефицит помпа инфлацията допълнително. Да. Аз смятам, че България е достатъчно една от отворените икономики, включително в Европа. И влиянието на дефицита го има, но не е прекалено голямо. Тоест, надали 1% по-голям дефицит води до 1% допълнителна инфлация, по-скоро съотношението е доста по-ниско, но наистина за мен неравенствата са сериозен проблем. Те могат да бъдат намалени с адекватни мерки. Едното е необлагаемия минимум, другото е по-адекватни образование и здравеопазване, защото то там се къса верешката. Нали, важното е да работи социалния асансьор, именно децата от гетото да получават добро образование, за да могат, естествено, ако се трудят достатъчно, да гонят мечтите си. Аз знам, че това е бил един от основните фокуси в вашата програма и вашата дейност, докато сте били общински съветник. Нали така? Така е, да. Така. И какъв е резултата? Резултата е бавен, но го има. В крайна сметка неравенствата в България... Тоест не е безнадежден случай. Не. Трябва да се полагат усилия. Не, въобще не е безнадежен случай. Особено тъй като имаме и в... клуб ускорение, хора, които се занимават с ромския въпрос, който е изключително важен за България. Смятам, че там образованието така става по-голяма ценност в семействата, включително. И другото е голямата мобилност на тази общност. А именно, те махалите са почти изпразнени сега, защото хората ходят да работят в Европа. И обаче, нали, този културен обмен води и до така, точно това образованието става по-голяма ценност, по-големи доходи. Да. Добре, значи вие не сте съгласен, ако правилно ви разбирам, с констатацията, че експанзивният бюджетен дефицит, дали, в интерес на истината да поясним за всички наши зрители, в становището си Международния валутен фонд казва, че разходната политика е правилна, което е напълно нормално от гледна точка, че това е кейнсианско формирование на бретанутската система БВФ. Така, и те винаги са поддържали тая теза, че трябва да се правят разходи. Доказват така, бюджетният дефицит е твърде експанзивен и създава проблем с инфлацията, заради което вие трябва да вдигате данъците. От разговори с тях е станало ясно, че те имат предвид данъчна ставка от 20%. Не, смятам, че бюджетният дефицит трябва да бъде и може да бъде по-малък. Да. Т.е. това, че е експанзивно си, че аз не го приемам за благо за България, напротив. Не, аз от тази гледна точка, извинявайте, че ви прекъсвам, че финансовия министър постоянно дори и навънка по време на събранията на ЕКОФИН твърди, че в България бюджетният дефицит не създава инфлация и всички го гледат странно така. Създава инфлация, но корелацията далеч не е толкова голяма. Голяма, както в Германия, да кажа. Точно така, тъй като България е изключително отворена икономика. Добре. Ако погледнете данните за износа и вноса, те са значителен процент от брутния вътрешен продукт. Да, всъщност, въпреки че основният двигател на брутния вътрешен продукт винаги е бил вътрешното потребление, раз, и държавните инвестиции, два. За това имаме растеж на брутния вътрешен продукт за миналата година, въпреки спада в индустриалното производство и в експорта. Тъй като не толкова, колкото е планирал финансовия министър. Така е, но то е заради вътрешното потребление. Да, все да. Пак, нали, бюджета и брутния вътрешен продукт не е перпетуум мобиле. Нали, колко повече разходи правиш, толкова по-бързо да расте икономиката, защото тая корелация се къса в един момент. Това сме го живяли през 90-те. И там има един намек, че трябва да се преразгледа и реформира много сериозно пенсионния модел. Въпросът е в каква посока според вас това ще стане? Дали ще стане в посока на ваканция по отношение на оная част от вноските, които отива в
задължителните допълнителни пенсионни фондове. Във втория стълб има така. Във втория стълб, да, точно така. Защото ако това се случи, няма да имаме втори стълб след това. Или ще бъде в посока на либерализация на регулационните изисквания за инвестиране на парите на инвестиционните фондове, в това число и законодателство за създаване на мултифондовете, то което е другата посока. То се работи по отношение на законодателство за мултифондове. За съжаление и този парламент е вече към края си. А защо вие ще продължите да работите, независимо? Още месеци нещо. Ново, чисто ново законодателство, което да води до такива сериозни промени, то не е редно да се приемат в края на едно народно събрание, така че това ще остане за 50-тото. Но да, аз смятам, че посоката трябва да бъде по-скоро мултифондове, така че хората да могат да избират дали да инвестират в по-консервативен портфел или по-агресивен такъв, с по-висока доходност евентуално, ако пазарите са добре. И най-вече най-важното за България обаче е да имаме такава финансова индустрия и да я създадем, че пенсионните фондове да имат повече инструменти тук в България. Това означава либерализация на режима за инвестиции, защото... Това включително означава и листване на енергийните компании и държавните на фондовата борса. Съгласен съм. Това е... Включително означава един ясен календар на държавния дълг. Да, да, и примерно емисии ДЦК за граждани, за което защото се ти като ги задължаваш голям процент от активите им да са в ДЦК, а след това заради бюджетната политика тези ДЦК, които си закупил, дефлират. Това е едното. Другото е, че има десетки милиарди в банките и гражданите всъщност, техните спестявания имат много малък лимит в какво да, да инвестират. Дали то практически финансовия пазар отсъства от техните портфели. Ами знаете ли, отдавна... И имат общо взето депозити и недвижими. Да, отдавна Министерството на финансите трябваше да направи необходимото, да, за да създаде пазар на държавни ценни книжа за граждани, както е в съседна Румъния и в повечето държави от Европейския съюз. Така е, особено последната доходност от миналата година на 10 годишните ценни книжа е 5%. Тоест, нали, на... Ако го сравниш с 0% на банковите депозити... 0,7% последните, да. И както и да е. Дори бюджета може да се финансира по-ефтино от гражданите, отколкото абсолютно от пазара. Вие задавали ли сте въпроса защо не се прави това? Обсъждали сме го това. Смятам, че тази година би трябвало да започне да се предлагат ДЦК за граждани. Вече въпросът е естествено кой ще бъде служебен, след това е редовен финансов министър. Да, защото според мен тук става дума за необходимост от реформи в структурата и действието на държавното трежери, а не на нещо друго. Защото, нали, пуснаха държавни ценни книжа през борсата, видя се какво стана с това. Да. Когато, значи, то първо Министерство на финансите е добре да осигури нужната ликвидност за такъв пазар. За да знаеш, че когато купиш ДЦК-та, след един месец има на кой да ги продадеш на адекватна цена. Точно така. Точно така. И издателя би трябвало да предлага адекватни условия за обратно изкупуване. И другия проблем. Балонизирането на пазара на недвижими имоти е едната от причините е това. Липсата на алтернативи за спестяванията на гражданите. Между другото, и банките, и търговците на недвижими имоти твърдят, че 2/3 от сделките стават не с кредити, а с пари в наличност. Ама то е 1/3 от сделките, хич не е малко. Благодаря. Какви са тенденциите на пазара на имоти и какво се случва в сферата на кредитирането? Как изборът на застраховка или на пенсионен фонд могат да ни направят по-богати? Как да открием работещите алтернативи на традиционните инвестиции? Толкова много въпроси, а отговора ще намерите на едно място. На форума MoneyBG Лични финанси. Водещата бизнес медия на България организира събитие на живо, в което топ експерти ще коментират различните начини, по които можем да управляваме парите си по-добре. Датата е 10 април, а мястото – хотел Хаят София. Началният час е 9:30. Очакваме ви!